Средно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Сиротли, възпитава и обучава ученици, които със своя талант са постигнали високи успехи в музиката. Едни от тях са учениците Христо Ковачки от 5-ти Б клас и Стефан Ташев от 6-ти В клас. Те ще изпълнят песен за България под ръководството на господин Александър Георгиев. Нека ги аплодираме. Бурни аплодисменти за двамата възпитаници на средното училище и техния ръководител. Приказки за стари времена, слушам го, а в мен сърцето трепа, пе той за моята страна. Минала през бури и неволи, падала и ставала без край, борела се с хиляди незгоди, днес и тук. Чувешки с любов, и пращам ти покой.